Закъснявам, отивам на репетиция, защото ще ме убие бандата и всички момичетата и момчетата. Сега се подготвям за репетиция. Това са ми бижутата, с които разполагам. Това ми е микрофона, на който ще пея. Тук трябва да се навържи цялата техника. Вече техничар станах, само това ще ви кажа. Ето, слага се това тук. Ей, чувате ли ме? Мина много време. Събуждах се сама, но мина много време. Завито през глава и мисляки за тебе. Всичко се забравя, просто трябва време. Време. Вече сме тук на място, София Life Club, с бандата започваме репетиция. Тук искам отново да благодаря на Ангел Дилгеров за страхотните аранжименти, които направи на абсолютно всички мои парчета и които всички хора ще се насладят тази вечер да чуят. И аз нямам, лично аз нямам търпение наистина да ги чуя за хиляден път, обаче всеки път като ги слушам и всеки път ме страхвам. Благодаря на Пламен Денчев, на Радо Казасов и на Евген Димитров, защото те са много талантливи момчета. Аз винаги съм мечтала да работя с най-добрите и се радвам, че това нещо се е сбъднало. Катя Кръстева и Елена Сиракова са още една сбъдната мечта. Две страхотни, много, много силни вокалистки, с които много добре се допълваме. И моите момичета MM Dancers, Александра Ковачева и Виктория Ризова, които са винаги с мен. Много се радвам, че имам възможност да свира с Михаела Маринова. За мен това е чест, особено да мога да преработя част от нейните песни, да направя лайф аранжименти. Една от любимите ми песни е "Очи в очи". Ще ти го кажа, очи в очи. Губи го, губи го, губи го, не случайно, губи го. Здравейте, аз съм Пламен Денчев, свиря клавишни инструменти, синтезатори с Михаела Маринова и съм изключително щастлив, че работим заедно. Предния път имахме проблем с остъклението на Радо. Да. Беше се наклонил и Ели Сиракова се наложи през цялото време на концерта да стоят. Не през цялото време на концерта, едно парче се наложи. Здравейте, аз съм Радо, аз съм барабанист на Мишето. И много се радвам, че имам възможност да свира с един от най-добрите женски вокали със сигурност в България. И този път, може да се надяваме, плексигласа да не падне по време на концерта. Здравейте, пичове, аз съм Венци Венцарски и имам да кажа някои неща за Мишето Маринова. Изключителен глас. Допреди малко говорих с братовчетка ми и каза, когато това момиче започва да пее, започвам да плача. Е, такова беше и малкото Мишо, когато запознахме с нея преди 6-7 години, може би. Здравейте, пичаги, намирам се в София Лайф Клуб и съм тук заради Михаела Маринова и концерта ѝ. И едва ли е тайна за повечето от вас, аз никога не съм пестял суперлативите си, когато говоря за Михаела и днес няма да бъде изключение. Голяма част от песните, които ще изпълня днес, са написани с мое участие, така че се чувствам странно, вълнувам се повече от своите собствени участия, вълнувам се все едно, детето ми е станало на 7 и за първи път има представление в училище и отивам да го гледам. Благодаря на абсолютно всички замесени на Virginia Records,
на цялата банда, които стоят зад мен, всички талантливи момичета, които са с мен на сцената и на публиката, която е тук, въпреки всичко. Обичам ви, хора, обичам ви. Благодаря ви, че сте тук, благодаря ви, че ми напълнихте душите.